Ако ви предстои да теглите ипотечен кредит, ще ви дам един изключително ценен съвет. Ако сравнявате кредитите единствено по лихвата и ГПР, най-вероятно сравнявате грешно. Защото всяка банка използва собствена бланка, за да представи офертата си по различен начин. И най-често застраховката и какво точно включва тя, заедно с допълнителните условия, са най-трудни за сравнение. Затова винаги изисквам европейски стандартизиран информационен формуляр, или иначе казано ЕСИФ. Това е единственият документ, който представя условията на всички банки в един и същи стандарт. Така може да сравните офертите адекватно и да разберете какво предстои да подпишете. Последвайте ме за още реални съвети от света на недвижимите имоти.